Ето тук ще ни бъде всичко добре видно. Хора, вече е нощ и Полина ни изведе навън. Днес луната се събужда. Защото тя днес се събужда. Тя просто съществува. А теориите за събуждащата се луна – измислици на твоите училищни приятелки. Те не измислят. Всичко ще видиш сам. Хора, чували ли сте за пробуждащата се луна? Как може да навреди луната на небето? Не ми вярвай. Ще видиш сам и въпросите ще отпаднат. Имам всичко готово. Взех одеяло, какао и дори захарно блокче. Ще чакаме. Искаш ли какао? Не, по-добре шоколадче. О, готино, дубайски. Така, да видим. О, не е лош шоколад. О, точно сега. Луната започва да се променя. Гледай, ще изпуснеш. Аха! Ох, шоколадката падна. Сережа, гледай сега. Аха, сега. О, леле, настъпих шоколад. Сережа, по-бързо, започва. Да, момент. Изцапах си маратонките. Тя е истинска. Сережа, ще изпуснеш сега. Няма да пропусна. Почти съм готов. Аз знаех, че това е истина. Готов съм. Къде е твоят луна? Ти нищо ли не видя? Там няма нищо. Да, тя току-що се променяше. Полин, като измислиш нещо... Аз не измислям. Как не я видя? Ще се прибера вкъщи. А ти? Чакай, тя пак ще се промени. Когато тя се събуди, повикай. Сереж, но почакай, а? Тя пак се променя. Сережа, спри! Хора, видяхте ли това? Тя пак се променя. Как може да пропуснеш такова нещо? О, ще я снимам! Къде е телефона ми? А как така бързо? И Сережа пак не я видя. Но ако не му докажа, той никога няма да ми повярва. Полин, идваш ли? Няма да те оставя тук сама. Да, Серж, тичам. Отивам да спя. Добре, че съм вкъщи. И тук тази луна не може да ни достигне. Лъч от прозореца. Точно върху муската свети. Бях неправа. Тя и тук може да ни достигне. Какво да правим, момчета? Това мускат ли е? Току-що беше тук. Ще отида да проверя. Мускат. Изглежда, че луната е хипнотизирала нашата котка. И сега тя се държи странно. Мускат. Ой, изглежда, че проработи. Мускатик, ти си в безопасност. Интересно, на какво още е способна тази луна? Полина, видя ли каква е луната днес? Никога не съм виждал такава. Луна? А как я гледаше? През прозореца. Сега ще я снимам, защото вероятно няма да видя друга като нея. О, татко, не! Да,
Ако всички започнат да гледат през прозореца и да гледат тази красива луна, тя ще ни хипнотизира всички. А ако дръпна пердетата? Колко съм умна! Да, затворих всичко. Сега всички сме в безопасност. Какъв е този звук? Тате? Татко, ти там нещо изпусна? Татко, къде си? Точно! Папа снимаше събуждащата се луна. Тя го е хипнотизирала и сега той е лунатик. Трябва спешно да отидем при Сережа. Сереже, заед ли си? Играя шах. Какво се случи? Татко е лунатик. Всичко е по вина на тази луна. Фух, как ти дойде на ум? Той се движи странно и не реагира на нищо. Какво мрънкаш? Хайде да спасим татко! Но чух, че не трябва да се будят лунатици. Трябва да тръгваме, да измислим нещо. Ето виждаш. Татка? Татко? Какво? Тате, какво правиш? Ти току-що ходеше като лунатик. Какво? Ти изпусна една вафла и ходеше така странно. Ой, заспах с слушалки. Проклятие! Той просто беше със слушалки, затова не те чу. Не пих фанта. Той току-що вървеше като лунатик. Ами да, събуждащата се луна хакна Bluetooth и татко стана NPC. О, ще поиграя в Roblox. Днес има актуализация. Спри! Какво? А може би по-добре да спим, защото тази луна... Отново ти с твоята луна. Няма да пропусна играта заради фантазиите. Безполезно. Какво е това? Тя стана още по-голяма. Трябва да измислим нещо, щом има такова въздействие. А сутрин няма луна. Точно! Сутрин! Ако всички си легнем да спим, сутринта луната ще изчезне и няма да може да ни повлияе. О, мамо! Аз си помислих. Хайде да си легнем малко по-рано днес. Полин, сега ще оправя нещата. И после... После ще е късно. И луната... Какво луна? Събуждаща се. Полина, ти все за Роблокс. Все! Мен никой не ме слуша. Тогава трябва да действам хитро. Какво трябва да направя, за да си легнат всички? Да изключа интернет и светлината. На всички лека нощ! Изключиха тока. Интернетът сега не работи. Добре, тогава трябва да си лягам. Изключиха тока. Ще трябва да отложа почистването за утре. Светът изгасна и интернет няма. Загубих играта. Добре, ще трябва да си лягам. Всички си помислиха, че са изключили светлината и легнаха да спят.
Колко съм умна! Спасих всички от събуждащата се луна. Ох, и аз ще отида да спя. Ще отида да проверя. Вече е утро и няма никаква зла луна. Аз спасих всички.